И Господ каза: понеже викът на злото от Содом и Гомор е силен и понеже грехът им е много тежък, ще сляза сега и ще видя дали са направили напълно според вика, който стигна до мен, и ако не, ще узная. Тогава мъжете, като се обърнаха оттам, отидоха към Содом, но Авраам още стоеше пред Господа. И Авраам се приближи и попита: ще погубиш ли праведника заедно с нечестивия? Може да има 50 праведника в града. Ще погубиш ли мястото, няма ли да го пощадиш заради 50-те праведника, които са в него? Ти не би направил такова нещо, да убиеш праведника заедно с нечестивия, така че праведникът да бъде като нечестивия. Ти не би направил това. Няма ли съдията на цялата земя да върши правда? Господ каза: ако намеря в Содом 50 праведника вътре в града, ще пощадя цялото място заради тях. А Авраам отговори: ето сега, аз, който съм прах и пепел, се осмелих да говоря на Господа. Може би на 50-те праведника да не достигат 5, ще погубиш ли целия град поради липсата на 5 души? Той каза: няма да го погубя, ако намеря там 45. А Авраам пак му каза: може да се намерят там 40. Той отвърна: заради 40-те няма да сторя това. А Авраам каза: да не се разгневи Господ и ще кажа: може да се намерят там 30. Той отвърна: няма да сторя това, ако намеря там 30. А Авраам каза: ето сега осмелих се да говоря на Господа. Може да се намерят там 20. Той каза: заради 20-те няма да погубя града. Тогава Авраам продължи: да не се разгневи Господ, и аз ще кажа пак, само този път. Може да се намерят там 10. И той каза: заради 10-те няма да го погубя. След като престана да говори с Авраам, Господ си отиде, а Авраам си отиде на мястото си.